Хемороидите са най-разпространеното заболяване на правото черво. От него страдат средно 12 човека на 100. Защо обаче хемороидите трябва да се лекуват, обяснява доктор Атанас Матев с 16 годишна практика в лечението на това заболяване, създател на медицински център Хирургия Матев, град Стара Загора. Хемороидите са напълно доброкачествено заболяване. Те не се превръщат в рак, нито водят до рак. Връзката им с рака е единствено сходните симптоми, че и при двете заболявания има кървене. Но пък може изключително много да травмира психически човек в годините, тъй като това е едно бавно протичащо заболяване, прогресиращо в времето. При кризи, което често се случва при хемороиди, т.е. при едно обостряне на заболяването, тези хора стават напълно нетрудоспособни. Вече 16 години доктор Атанас Матев помага успешно на своите пациенти с анални заболявания като хемороиди, анални фисури, абсцеси и фистули на ануса и много други анални и ректални заболявания. За щастие вече ние сме въоръжени с целия арсенал от методи за лечение на хемороиди, от най-модерните безкръвни методи до и хирургични, които са също безкръвни процедури за отстраняване на хемороиди. Мога да кажа, че пациентите, които се лекуват при нас, повече този проблем не им се появява. За здравето на пациентите в медицински център Хирургия Матев се грижи екип от високо квалифицирани професионалисти, водещи модерните и съвременни методи за диагностика и лечение в своите специалности. Приемът на пациенти се извършва в медицински център Хирургия Матев, град Стара Загора, улица Цар Иван Асен II, 115, до Руската гимназия.